моята земя. В небето опира пирин. И мурите в буря и линденски приказки пеят. Над Охрид лазура е толкова просторен и син, а още надоле е светлия бряг на Егея. Спомням си само. И ето нахлува кръвта в сърцето, което топи се от някаква нежност. Моя страна. Моя прекрасна страна. Поена с кръв и разлюляна в метежи. Вапцаров, свободолюбецът, хуманистът, поетът създал едни от най-вълнуващите лирически текстове в българската литература. Защото Вапцаровата поезия е поезия за човека, раним и страдащ, осмислящ истината за света, мечтаещ, вярващ, удохотворен. Защото това не е поезия на констатациите, а на търсенето. Защото това е поезия разговор с читателя за изконните житейски стойности. С живота сме в разпра. Но ти не разбирай, че мрази живота. Напротив. Напротив. Дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Никола Вапцаров е роден в Банско през 1909 година. Баща му, Йонко Вапцаров, е авторитетна и влиятелна личност с твърд характер и патриотичен дух, свързана активно с македонското революционно движение. Майката, Елена Везюва, е будна, чувствителна и вярваща жена, протестантка, завършила Американския колеж в Самоков и учителствала няколко години. Малкият Никола посещава неделно евангелистко училище и расте в патриархално семейство с строг морал и здрави религиозни традиции. Така постепенно се оформя хуманистичният му мироглед, в който все повече доминират любовта към ближния, вярата в човека, надеждата за бъдещето. Детството му съхранява спомените за посещенията на Яворов, както и за пребиваването в дома им на немския кайзер Вилхелм, придружен от княз Фердинанд. Бъдещият поет учи първоначално в Банско, а гимназия завършва в Разлог. Буден и любознателен, Никола чете, обича да рецитира, свири на китара и мандолина. Домът на Вапцарови често е посещаван от писатели, художници, учени, влиятелни обществени личности. В периода 1926-1932 година Вапцаров учи във Варненското военноморско училище. Непосредствено преди дипломирането си постъпва като стажант-механик на кораба Бургас, с който е свързано плаването на юг – Цариград, Александрия, Портсайд, Хайфа, Кипър. От тук е изначалният човешки копнеж по далечното, екзотичното, примамливото, звучащ писмо. От дълги дни сме сплели здраво ръцете си един в друг. И никога не ще забравя жестокият ти, груб юмрук. Как мислиш, ще ли победиш навъсен, мръсен, зъл живот? И аз горя, и ти гориш, и двамата си къпем в пот, но ти изчерпваш своите сили, слабеещи, отпадащи. Зато и така жестоко жилиш в предсмъртен ужас, може би. Тогас на твоето място дружно ще изградим с много пот един живот, желан и нужен. И то какъв живот? Житейските изпитания започват след завършването на училището. Вапцаров работи последователно като сътрудник на вестник Зора, като машинен техник във фабриката за хартия в Кочериново, в мелницата на братя Бугарчеви, като огняр на локомотив, в Софийския карисаж, като синдикален деец. Тези трудни времена, това трудно настояще, звучи и в лириката на поета. Животът е представен като убийствено ежедневие и мъчителна борба за хляба, като безличаващо човешката същност безвремие. Какво ще ни дадеш, Историо,
от пожълтелите си страници. Ние бяхме неизвестни хора от фабрики и канцеларии. Ние бяхме селени, които миришеха на лук и в киснало, и под мустаците увиснали живота псувахме сърдито. Ще бъдеш ли поне признателна, че те нахранихме с събития и те напоихме богато с кръвта на хиляди убити? През 1940 година излиза единствената книга на поета, поетическия сборник «Моторни песни», останал почти незабелязан от литературната критика тогава, но радващ се на все по-голяма популярност в последните години и десетилетия. В периода 1939-1942 година Вапцаров се включва в нелегалната антифашистка дейност, привлечен за сътрудник на Цвятко Радойнов и активно участва в подривната дейност на Комунистическата партия. През пролета на 1942 година е разпитван и осъден на смърт. На 23 юли 1942 година в тунела стрелбище на Школата за запасни офицери в София Антон Иванов, Петър Богданов, Атанас Романов, Антон Попов, Георги Минчев и Никола Вапцаров посрещат куршумите на палачите. Фирро! Дясното рамо напред! Ходом! Марш! Който падне, бой за свобода, той не умира, не пожалея. Знага и небо, жали природа, и песни за него пеят. Знага и небо. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казват, е епична. Аз паднах. Друг ще ме смени и толкова. Какво тук значи някаква си личност? Разстрел и след разстрела червей. Това е толкова просто и логично. Но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото се обичахме. Дойде деня. На 23 юли се чете смъртната присъда преди обед, а след обед в 5 часа и половина е последната ни среща. След насиждането имаме тогава. Отидохме там в затвора и намираме ги шестимата, наредени така по ред и през двойна решетка ги гледаме. Всекой е срещу своя близък. И ние така с Бойка сме срещу него. Обърна се към мен и ми е нещо да каже. Вика, от тебе, вика, мамо, искам утре на гроба ми да донесеш един голем букет. И вместо жито, вика, по обичаю, ти ще направиш един объв обед. Ще го носиш на моите другари в затвора. Нема да плачеш. Няма да плачеш, няма да се отдаваш на скърбта, защото ти имаш и други деца. Трябва да живееш за те. И я му викам, кураж, викам, Никола. Я няма да дам да случи лошо с теб. И това беше последното. На ЛТП дими мъгла. Далече някъде в ниското са моите села, окъпани в слънце, като в приказка. А доле е плиснала водите, притиснати в скали и клек, като човек приказва с мене, гласне. Разказва ми, че там една жена, засухрена от скръб и от тревога, ме чака да се върна у дома. И още ме обича много. Разказва ми как с поглед замъглен тя всеки пътник пита простодушно дали ще се завърна някой ден, и аз мълча и слушам.
За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето, бих влезнал в взривна ракета, самичък бих търсил в простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл, да гледам как горе небето синее. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Може би искате да я сразите моята вяра в дните честити, моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще щурмувате, моля? С куршуми? Не. Неуместно. Ресто. Не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити. Няма открити.